Двамата сте пенални от себе. Ляво, пустил да отвори тях право. Когато е подей, тогава ще изеде. И го правим до тук. Доба гърба! Сменят са. Пустил го ето. Да, браво! Дърпай! Стой! Иди! Двамата! Честни! Махай се! Ма я притискам и колко. Няма, ще бърка. Опа! Можа ли да са долу? Ечи! Стани! Туки! Десни се да... Стани! Горе се чуто! Ами няма. Джан! Или стани от добата! Пет! Айде бе! Браво! Ама не ги остава той да чупа. Дай на него. Няма да дадеш това топка. Стани! Макс ти! Туки! Браво, бе! Давай, не бързо! Стас! Добре, давай, покри го ти! Добре, Доба, тука Доба. Ечи, Гане. Сам! Добре, Доба! Добре, браво, Доба! Стани, като сме финиш, няма да ти даде. Миса на Саре, ако да му оставиш тук да остане една. Виждам Джан. Ти стоиш и чакаш. Той стоиш готов за дрибъл. Джан да спава ключа. Или отиди напред на човека му блок. Айде, не мога да излезе. Стани, стани. Надова, слава. Надова, се. Добре, Джан. Топка се. Браво, красни го. Говори. Ти до център си. Вътре се бери! Браво, Стани. Стойте, сега излизаш. За топката ли? Давай. Кричето, крик, оги! Браво, Гали. Браво, Чета. Дали ваш, да види оттам. Даше, 2-3 метра напред. Дали, тук и са дали. Боре се, спре го! Браво, добре, тук. Да, ама не, паса, че ти са първи. Добре. Джан ще остане. Тя перфектна, просто трябва. Доба. Андея. Браво, Саше! Ето. Вича, дай ми оттам. Браво, като ти играхте с нея. Не, чулата е ме. Ето от нашата има игра. Тя ма от нашата жула. Дръпника, стъпинека. Тук е вече. Крис, тебе, кой ще гледа? Гол! Браво, Саше. При аборто.
Трима сте! Добре, браво, Жон! Изкарай ляво, ляво! Сао! Още имаш! Сао си, сао си! Опи назад може! Крис! Напазът! Лоша, Крис! Той какво беше, Крис? Браво, Стани! Давай! Добър център! Прибирай лев, добър център. Вече дясно измислимо. Джани, остани. Дясно има. Добре, не спа. Аз съм. Дай бъди втора. Дома гърба. Добре, браво. Стани ляво. Ляво, двама са. Опа. Се номада. Аре, стана. Сега се играе и се номада. Стигне. Така га, ударя горе. Право, Крис, нищо, давай, дърпай. Право. Право, Крис, нищо, давай. Кришчо, върни мъчето. Върни там. Горе, взимаш мич. Браво, мич. Дома, стойте сега. Чакай. Отида съм край на дясната чеде. Добре. Браво, дома. Морка. Занде качи. Да, съм тук. Ма ние сме качи още. Трима сте. Леко ясно. Имаш. Махай. Добре, идеално. По-точно тръжа. Браво, бе, Санди. Боре, пресмени се те на 2 минути най-много. По-бързо се смените, по-бързо. Стан. Боре! Ама много се свърнете. Саши, зад тия меджата. Тани степенка, ела! Кой да бил? Браво, дома. Тани! Дай. Тръгни дома! Не, стига толкова, стига. Двама. Върви центъра. До тебе, Стани! Там, Саша, сега трябва да го... Браво, бе, Крисче. Айде да стан. Дай, ти стань. Добре. Той не е при мен, да го бия. Боре, ще стеним. Саши, айде. Вики, взе. Саши. Крис, за много място влез, баче. Не знам, мисли. Капитан не давай. Салси! Окей. Браво. Сам си! Леко. Айде дома. Че? Останал, супер. Добре ли си, дома? Дома, дясно. Стан. Той ако бях аз, Браво, не ще дома. да спреш да играеш. Айде стан. Тя, Браво! Браво, Станимире! Аз може да го хапя. Най-правилното, нямаш какво да направиш друго. Добре, браво, Стан. Чакай. Стани! Дай, Боби. Вътре ти влиза.
Имаш, Дани! Дога! Стани, хвани са! Там! Браво! Добре, Дани! Боре, просто. Айде всеки с човек. Жан, вътре! Деляне, Жан! Не, лоша, Вики. Вънка, Браво! Лоша, знаеш, Сашко. Отвътре навънка. Вътре влез навънка. Крис, без пенте, чуля! Не, днеска, давай. Добре, да. Идеално. Браво, Дани! По-ново на капа. Давай, давай! Боре центъра, Боре след центъра. Стани навътре, да, подоба. Край. Вики, пускат. Браво, Дани. Браво, бе. Браво е, Дани! Успея! Бабно, че имаш. Пак! Давай, Вики, давай! Стани, излез, бе. Да, браво. Да, сега не бързай. Наляво! Не бързай. Вътре. Браво. Той почувай! Излез малко предни, излез се стане. Коки навътре, не тей, Коки! Вики, отстъпи! Браво, браво. Послай Годжан, кажи! Дани! Браво, Меджи. Нищо, Покер, дайте назад сега. Крисалите! Спокойно! Добре. Коки за те, Коки! Браво, Виче! Идва! Много болно се бе. Няма как да държи. Адаш! Ами да! Да, ще оставаш по средата и се знае каква зона ще дадат. Стани центъра, внимай, колко да не получи. Вътре, Дани, вътре. Стани ти. Стани, да. Браво, Дани! Още! Добро е! Стани, той. Аз му отворих на Стани. Не, излез му е там с степен. Чак да Стани на вилка! Върди му да ме даде. Окей. Лез навътре си. Лез малко навътре. Тук е свободно. Сега! Сам! Стани гърба! Стой! Не се хвърли! Кръщи почера, толкова не избра. Иди на тъча!
Дръжай сега. Центъра стой в центъра. Колко дясно? Стани диагонал. Другия корнер, да. Широко бе, стани напред. Ай, центъра! Центъра, да. Стань, бутки! Играй ли бе? Да, завъртя. Ти! Е, вънка. Моя грешка, моя! Моя да даде! Моя, дома! Дани, ударя ли пазим? Аз се дам сръбер на него, това е край. Така се. Като я получи да се върси. Четък е чети по-високо. Дома, там е твоя, не ти. Вратата, моя! Стани вътре. Браво! Аристан! Аз те трябваше да праща вътре. Да. Браво! Браво, Дидо! Браво, браво, Дани. Дани, не направите ли? Добре. Чакай. Кой са двама? Чакай, първи ги е, Вики, вари къста. Хоп! Отвори! Браво, Доба! Назад още. Браво. Вика навътре. Отиди напред на... Пак пас. За тебе. Добре. Браво. Назад. Назаде. Пак. Добре. Сам. Браво, Сладе. Меджи. Чайна наша с къста смеч. Да излезе в въздуха. Трябва да държи много после. Пак бе, не бързай. Ей, мести са. Браво. Браво, Дома. Част от видях, ще избере за тъч. Стан да гледай там. Таня, остави мечето е там. Остави мечето е там. Кой ще пази мечето? Жалко. Дани, махай се оттам! Джон.
Димитър, чуш? Пак него. Добре! Хайде, стой! Опа! Матери са, е бил майката, бе! Браво, стани. Тръпни малко назад. Случаев, 3 минути почивка. 2-3 минути почивка. Че по средата. Опа! Стани назад! Вики! Вики да... Браво, Вики! Дай! Без фал! Вики, не обърни! Добре. Браво, Стани, добре. Аз не си че не може. Баба, Назаре бягаш. Дай му бягай напред! Так! Трой! Играй! Стой, няма къде да ходи, стой! Моя! Стойте, дома! Бора, дай въди на... Гари, Бора! Станчо го сам, е! Саше, никой не очаква. Неджи! Сам! Срещата! Сам! Дома! Кажимо! Добре, ама аз не очаквам сега. Дама те дай. Добре, удар да има! Абе, кой мирите? Ама излезте сам да! Вики, може ли излезеш? Добре. Стане пред тебе. Граф сам. Морко, вече! Стой си! Бягай! Тут ви пач струната! Търси! Удари се горе, има една тел и се удари от това. Супер избега. Стане на пръст. Той сега навътре влез малко. Браво! Още малко. Добре. Стойте, тъча пазиш. Вътре влез на мечето на място! Сам? Айде, чуваче! Стапка, излога го! Вики още! Браво, Вики! Саша! Това е право. Анте, да! Правата затваряне! Ама пуснах се всички! Саше. Стани, скочи, бе! Арде тай му, аз стига, брат. Ай, мокве, бе! Я излез, пишни малко, Кокер, влез сега, бе! Излез, пишни малко, ще се бесяваме. Смени на наша! Тя е наша! Пишни малко! Добре, ама пасвайте ми лошо, бе, брат. Ах, ти джокера, брат, ти Ах, отдъсеш. ти Жокер, ти тук я връщаш, ще го биеш, някой каза ли ти нещо, бе? Само другите като сбъркат може да говори. Един път се ма бъркал, нормален си. А дали се ма бъркал? Дал сме Давай! Аз те да сега! Да предна Ще да изненадам, ама те пасвайте. Как си? Нопката, тъча. Дори тъча! Браво. Нищо! Ей, давай! Паков! Без фал, той това за... Айша! Искам да спира. Майка да дойде тук, ме дава панал. Добре. Браво, дома! Нищо. Ей, не знам, човек, аз къде превъртил, ама. Също остави се с Станчо. Слез! Добре.
Илия, не бързайте се. Не бързайте. Тука сам, тука! Идва! Стани. Али, стан, дай му! Ай, спокойно. Браво, Дани! Дани, да става перфектно. Добре, Край. Сам. Пак, към него. Пак! Добре, сам. Държи, имаш Дидо. Дидо. Биго. Стани! Това. Добре. Това е зелено. Браво. Сам срещу 4 метра, трябва да е готни! Пак! Коки подсигури, Крис. Добре. Ай, всеки до човек! Ани, Станимир! Саша, Станимир. Състани с Джон. Стан, ей, че бе! Върни се. Давай, ти си. Стой сега. Лесна вътре. Точа пас. Давай, много далеч от него. Али! Там да сменете. Добър Гърбан. Браво, Мечи! Сам. Върви ляво, Крис е само гътня. Опака, пак. Имаш, братар. Стани, Ана сам. Браво, бе! О, стига, бе! Саша, ела моля те, брат, аз много позорам. Вартим се. Професорите. Браво, Мечи. Виждаш го и нарочно го оставя, че. Дидо, влез с Стани. Нарочно го остави. Стани последен. Ти сволки, тях на тана, Кучев, Станю. Дайте едно-две да пробваме. Дани, бър там. Били Станимир. Две. Бабу на бабата. Сюда. Айде да. Браво, бабски. Браво, Йока. Браво, добре. Стига, Жак. Има ли значение? Пазете се просто. Трябва да сме. Добър тръгна. Само, внимайте. Сам. Имаше иска, брат. Мъжец умрял. Вчера аз не го виждам. Но да искаш, не може да го... Че сега след малко. Елатка, Крис. Дома, втора! Стан! Станимире! Разводил пълното! Няма диагнал, назад върта. Дома. Викче, дай. Айде, стан, долу!
трябва да си, зона. Навътре. Ама. Оба! Пак назад. Браво. Бориса да е. Топчи. Там трябва да се нависа на този, който е на късата. Много назаре. Крис, браво, брат, е там го, бил го и ти, брат. Убих го е. Бърза го. Али, играйте! Нарочно, да набият. Ива, Меди! Още дясно! Напи се, Крис! Добре. Няма ти колко чини не си да спала. Саша, Добре, Бог. айде излезете сега. Не. Браво, Дани. Ти имаш. Браво, Дани. Борко. Имаш Сашко. Дай ви. Той ми е жлата, вики. Пак. Жлата. Имаш. Там! Се едно вратата! Що не вкара? Браво, Великче! Браво. Кеза. Ама, бяхме. Давай, ама не излезе след това. Окей, играй. Там. Джан, човека ти избяга, Джан! Ама гледай, от другата страна. Добре, меч, нищо. Айде, добре. Няма от другата страна, моят човек е страна. Оба, леко. Стане, внимаваш. Дани! Дай, навътре. Малки бягай. Добре. Левата сливица да е. Меч, център. Сам си. Покача. Ах, майка му и футбол е, ба! Браво! Горе на крак, вратар! Ти го! Дай се! Дай още път! Кръчени малче с Борика. Играем! Играем! Стане ситно! Давай! Айде върни се! Саше! Ай, бързо! Но пърка ти да се приберете на ходом, ти не е нормално. Добре. Тихо, Дани! Ай сега! Сака! Прави контрата на Джон. Дани, вери! Да направи! Да направи! Ти ли бие някого? 4 на един. Али, фанете ги там. Има да житко биеш! Разберете се, 3 човека има! Зад добата! Нищо! Чакай ти! А не, той не е сериозно, момчета. Браво, доба! Еджи, Ние двама седите без човек, той не е нормално. Дани! Криси, ай служи там. Дидо, стани! Гри с добата! Заедно 2. Е, сега, бе! Бо! Какво е? Ти има да живе, брат! Вече, кот ти е дърпа, ти има пас! Играй, Стани, айде! Играй! Сам! С Македо!
Тук, става, напротив, изминал с първо отчет. Адаш, ела сня! Адаш! Това завърти. Добре, стой. Ай, върти това. Свен само на нашия. Браво, бе, Коки! Трима. Сам! Трима сте! Стани! Арде! Добре, че я сбърках. Джани, ела завърти. Да, ама не, тук повече за утре. Пак ще покриваш много, ама може си. Това е да се тяхна, не? Все, просто хора. Там не знам, това не мога да се по-добро. Ей, да се сборката и елиминиране на патера, ама наши трябва да се рисуват. Пак, Ели, стан, малко по-ще. Дома стой! не става. Тя така. Да, мога да си кажем, че не си на въздуха. Не, аз го гледам, че е продавата. Докато я сила ми свърша въздуха. Не, че ви хванат и накрая не да я подам, защото нямам въздуха да подам. Браво, Доба! Да, точно е. Добре! Хубаво! Добре! Добре, бе! Добре! И аз ще тръгвам. Бери другите две топки. Три са. Аз докарах една и ти пете. Дай, Боре, завичи го. Айде, да. Аз съм пробвал. Хайде, чао, момчета! Чао, папка. Стани, знаеш ли? Добре, влез на После да изключиш. Играй, братаре, влез на Пушонника, кой не знам. Два пушона са въртят долните. Те са... Ями... Чакай, Кристиан, върна ти тук. Идей става. Ще играем тъч, браво, добър. Защо тя видяла да чука за хора? Браво! Идеално да направим.
топката, Санджи, пред топката, пред топката. Стань напред, блокна Кокера! Крис топката. Гордин! Давай! Дай, че той готов е. Там не гледах, кой гледа меч. Колко се знае? Айде! Браво! Бил му майка. Добре, Биго, добри! Хоп, хоп! Айде! Дижи! Право се. Ajde, Maša! Istanbul ti imaš? Ička imaš? Sam gradina neka! Završio si ga! Ne! Ništa! Super, super! Dobro što ide! Ovo što Super! Sam, neša. Padnuli ste na levija. Stani, тя супер! Супер, бе, участие поема! Какво се вдърви? Сега нямаш ли по? Какво? Чакай, ти ми направо. Точно капито е! Санджи, хвай. Дайте ми бяла топка. Дайте бяла топка. Аз искам да сменим топката. Аз не хочу да... Дай друга топка. Дайте се селектор. Трябва да направим скорост. Той Крисче, скоро трябва. Засечеме ли време? Замръзнахме. Ясно! Бе, че. Ти Саня, даш това. Чан да влезе, както той се слезе. Ти си слезе преди него, брат. Казах ти да правиш смените преги. Влизай. Той като слезе, Да, не, Крис, взе. Ей, Джан, вземе. Аре, бе, брат. тези хора Джана. Сам! Оба! Тоби! Тоби! Перфектно е! Само трябва. Раз, Дани! Той да си кажи, бе! Добре, защо не лезе? Крис, колко ти са, Крис? Значи даже на втора катма нямаш къде. Колко време има, Крис? Сега ще ви кажа коя минута на мача. Браво, добре. Аз съм център. Дани, с него си, Дани, с него. Добре. 35 минути сме играли. 35 минути сме играли. Колко ти са, Крис? 35 минути сме играли. Да спрем за малко.
Саша, напи наляво, Саша, дай. Знам много добре, то няма да ми го казваш. Нямаш право да изпреш нещо. Дай гол, Саша! Дани! Ще върнем фреш! Преди да биш, ще върнем. Дани! Изиграем с обезлязане, връщаме и върнем. Ти си изгрия така. Обратно се работа. Вече връщаме, няма. Добре, преди место. Правите. Пере, браво, момчета. Аз съм вече натръни малко за години. Аз съм. Давате вече язъра. Това си биго! Браво, момче! Не беше удар между. Не беше удар между. Аз да видим, че трябва да дадеш това между. Трябва да те превръщувам. Браво, Тоби! Аз ако бях високи, чакай малко. Моя стане, вижте. Два! Браво! Бие, Спорко! Удар! Това е важно! Викче с Бренци! Не мога, Стаси! Сам! Стане дясно. Ще путне удара. Го правиш, брат? Че да върнеш майди. Ади, Устоя! Ама върни към него, ти искаш да остани, чай това е удар. Аре! Маша, браво ти! Аз се сбърках. Чуеш, Тоня? Аз просто. Няма въздух. Браво, дома! Знаеш ли? Ама дъжд ли? Осем. Отписваш. Който? Пак него! Бързо! Не толкова! Ще ви виждам. Правиш се! Вики на ударя, Надя! Браво!
Трябваше да продължа. Да, не поставя, време си. Прибери навътре. Стоп. Орко на наша, спене с кокера. Давай! Върни, Крис! Не е страх, аз какъв може да я взема. Ако пенал биш квадратен. Без значение. През 50 санта. Корнер би. Не. Назад като. Браво, Мижи! Аз ще всички противаха, краки. Не, идеално. Едно за две паеш, две. Сашко сам беше на едно. Ай, стига! Това беше шанса, баш тук да се. Коки! Още бе! Остани, Джани, остани там. Да, Дими. Няма да го удариш. Ито! Браво, малко по-дълга. Айде, мълчи бе, бие! Чакай! Чакай! Добре, стань се, говори. Иго! Браво, Крис. Сам. Иго е! Назаре! Септорой. Коки не си Коки. Крис бъде другата страна. Дай го връзка! Идва, Диди! Там! Вече идва! Илия! Не дома, нищо! Миши, втора! Добре, бе! Добре, браво! Ще оцениш, като си насилиш тебе. И другия нашия влиза навътре, да това се Добре, предния. Стига! Сам съм, момчета. Гледаш надолу, напред, на страни, гледа къде е против. Таню, дай! И Джан беше само, Джан се порти бемът. Порти бемът ще се обърна. Обърна се. Давай, Саше! Чакай толкова. Браво!
Čiga faša što vlka? Vlka je fana, da. Čiga faša što vlka? Vlka je faša što? Повика нас сега. Жан, той си е записан. Спокойте малко е. Тук добри. Това реално може и до спаде от такова съвсем. Още че той ще я. Стани! Стани, избори ли? А така, Крис, как се играе? Опа! Какво имаш? Ето! Крис, виждаш как трябва да играе? Аз го видях, че аз отцеля главата. Точно го иска да игра. Колко Саша приберете вътре? Ау, Не, Сан. Иди, леко, ни бързай! не ти сам. Гам влез вътре. Добре. Браво, Аля! аз съм. Санева! Ти си. Няма го пускаш. Айде. Е, Айде. ще! Браво. По-бързо и ще стане! По-бързо и ще стане! Айде, мамо. Добре, дай да спира. Сме играли 40 минути сигурно.